молитва нашето богослужение и с вяра, че Господ е на наша страна и тази сутрин Той слиза с помазание, сила, изцеление, надежда. Той ни дава сигурност и ни помага да излезем от всяко изпитание и да влезем в Божията благодат. Отче, благодарим Ти за това, че тази сутрин стоим в Твоето присъствие с вяра. Живеем в Твоята благодат чрез стъпване в невидимото и ние знаем, че свръх духовните неща се случват, свръх чудесата се случват тогава, когато ние живеем в Твоята любов и тогава, когато ние живеем в Твоята правда. Затова Те молим днес, Господи, нека духовното да вземе превес, нека надеждата в небето да мотивира всяка наша стъпка и тази сутрин живеем в Твоето присъствие с вяра, че Ти си на трона, Ти продължаваш да ни благославяш, Ти продължаваш да изливаш помазанието си, Ти продължаваш да показваш милост, Ти продължаваш да изцеляваш, защото си великият Бог и без Тебе нищо не се е случило и няма да се случи. Да бъде вечна слава на името Ти, да Му дадем слава и почет. Всичките царе, Той е Господаря на господарите. Исус Христос е Господ на цялата земя. Той бъде всичко вътре вечно са. Исус Христос е царя на всичките царе. Той е Господаря на господарите. Той е праведен и истинен. Той е милост.
камера в теб, уверен съм. Ти си достатъчен за мен, в теб, уверен съм. Високо ти издигнат си, не победим, врагът пред теб не ще устои. Царството ти вечно е, непохватим царуваш ти, за винаги. Развиват се вълни, но аз ще устоя. Бог е моя камера, в теб уверен съм. Ти си достатъчен за мен, в теб уверен съм. Високо ти издигнат си, победим, врагът пред теб не ще устои. Царството ти вечно е, непоплатим царуваш ти, за винаги. Святи Душе, да царуваш в нашите сърца, в нашите събрания. Добре дошъл си посред нас, Святи Душе. Тази сутрин може би си имал различни обстоятелства, които да са ти пречили да дойдеш. Може би умора, може би така, може би старост, не знам какво. Аз току-що видях Сирма и Вирю, които дойдоха, знам, че там е наводнено. Те са имали различни обстоятелства и може би са си казали: о, тази сутрин защо да идваме, вижте колко е наводнено, трябва да си вземем лодка. Но те са тук. И всеки един от нас е тук, за да славим името на живия Бог, да му отдаваме слава, защото Той заслужава. Божието Слово ни казва: нито царе, нито царство, нито минало, нито настояще, нито каквото и да е, ще ни отдели от Божието присъствие. Можеш и тази сутрин да се зарадваш, че ти си в дома Господен, да изпълниш, да позволиш на Святия Дух да изпълни сърцето ти и да пееш дързостно и да го хвалиш, защото Той е победител, защото Той е победил, защото Той стои на трона. Thank you.
сърце издигнати, ти чуваш моя вик за милост. Исус, Синът на Бог, достигна ме с любов безкрайна. В славата ти днес изпълнени пленен, аз хвала, аз хвала. И знам, че ти единствен си, достоен и велик за слава. О, за слава! Разтърсва планините, силе, слиза между нас, слиза между нас. Изпълна с мощ и милост за изгубените в този свят. Той идва да спаси сега, както ме спаси. Боже, за това, че си изпълнен с милост, Боже, към нас. За това, че винаги правиш път там, където няма път за нас, Боже. Правиш път, Господи, през морета, Боже. Ти си до нас, Господи, през бурите, през които преминаваме, Господи. Но най-великият път, Боже, който направи за нас, е пътят Исус Христос. Амин.
аз да идвам аз, където ти за мен умря и греховете ми прости. Ти възкръсна от смъртта и славата ти засия, винаги до мен бъди. Господи, всеки моят грях, Боже.
идвам на колене, Боже, пред Тебе, Татко, да се поклоня, Боже. Такава, каквато съм, Господи, Боже. Издигаме тая сутрин ръцете си, Боже, към Тебе, Боже. Преклон, Господи, пред Твоето свято име, Боже. Oh!
да те познавам повече, предавам всичко. Предавам всичко. Тази песен е много подходяща за проповедта, която имаме да чуем. Затова бих искал да изпеем още веднъж, да вникнем в съдържанието и в думите. Нека Бог да благослови авторите на тези песни, които имат съдържание. Може би са малко по-трудни за изпълнение, но имат съдържание. И аз се предизвиквам да вникнем в думите на един човек, който се моли, предава всичко на Бога и иска да разпознае съдбата, която Бог има за него. Иска да разпознае отговорността, дългът, който Бог е поставил върху плещите му. Ето ме, Господи, на колене. Нека да пеем още веднъж тази песен.
Аз не знам как ще се получи музикално, обаче може би преди да слушаме проповедта, само първия припев, като Жоро мисля, че пее, и Руси, и мъжете, може и само мъжете да изпеем първия пример, първия припев. Библията казва, че Бог специално наблюдава праведни ръце на мъже, които се издигат. И без значение дали можеш да пееш фалшиво или можеш да пееш правилно, ти си мъж на Господа. И този сезон е сезон на мъжете, които стоят на своето място и издигат себе си, семействата си, градът си и нацията си пред Бога. И този сезон е сезон на мъже, които са смели да кажат, аз стоя на колене, и които са смели да кажат, аз съгреших, но продължавам напред в вярната посока, защото съм с Господа, защото съм Божий, и защото няма да се откажа, и защото стоя в моето призвание, което съм получил от живия Бог. Мъже на Господа, които казват, аз знам в кого съм повярвал и съм уверен, че Бог е силен. Приятелю, светът иска да те превърне в мъж с мека китка, а Бог иска да те превърне в мъж с яки мишци, яки мускули. Единственият начин да затвърдиш своите духовни мускули е да имаш прозрение от Бога за истината. Днес прочетох една уникална и трагична статия за това как в едно исторически съдбоносно време, след една война, един нов режим в една страна решава и казва, докато истинските мъже не са се усетили, ние трябва да ги избием. И за една седмица са избити 11 000 мъже на нацията. Вече 60 години тази нация не може да се възстанови. 11 000 мъже са избити, елита на нацията, за продължение на кратко време. И аз те питам, скъпи братко, ти носиш кръвта на хората от Батак, ти носиш кръвта на Емине, на жените и мъжете, които са умирали заради вярата си в тази страна. И аз искам да те попитам, имаш ли хъса да излезеш от консумацията на християнството, в което казваш, аз дойдох за да получа, и да влезеш в тази песен, в която казва, ето ме, Господи, говори, говори, говори. И ако ти си готов да пееш с мен тази песен, неформално, си мъж на Бога, просто издигни ръката си и нека да чуе Бог молитвата на мъжете, които стоят на проума
и няма да се поклатят, и няма да се откажат, и няма да пропаднат. Давай, Жоре! Пред Бога. Библията казва, който си един човек, който да се стане на пролома тази сутрин, проповедта е проповед за позицията, проповед за това, защо се случва зло. Затова, докато пеем още веднъж тази песен, аз искам да направим нещо. Всеки мъж, който иска да се предаде на Бога, и някой каже, брат Бождаре, защо точно само мъжете? Защото Библията казва, че на мъжете е поверено управлението. Скъпите сестри могат да проповядват, да благовестват, ние нямаме никакъв проблем в това, но в църквата на мъжете е поверено управлението на църквата. В семействата на мъжете е поверено да бъдат главата. И това не е ред, който аз съм измислил, това е ред, който е написан в Библията. И аз съжалявам много, защото понякога хични ми се иска да бъда първи, искам да съм втори, искам да жена ми да прави нещата и решенията. Разбира се, че тук не говорим за финансово снабдяване, жената може да носи товара и така нататък. Аз искам да говоря за мъже тази сутрин на Бога.
Нищо, че не е мъжка конференция, които са готови да поемат управлението на живота си на първо място. И след това управлението на семейството си. И тук не говоря да бият жените с палка за мухи, а тук говоря за издигане на едно ново ниво в семейството, в което всеки един от мъжете стои и изгражда като любящ пастир. Пастирът на една църква не е най-умният човек в църквата, пастирът на една църква не е най-богатия човек в една църква, пастирът на една църква не е най-образованият човек в тази църква, но той е личността, която е канала на Божията благодат и личността, която води видението, личността, която управлява. Искам правилно да разбирате, мъже. Затова, ако ти тази сутрин имаш в сърцето си вяра и желание да имаш яки духовни мишци, аз те предизвикам в името на Исуса да излезеш напред, докато пеем тази песен, и ние ще се молим за тебе с вяра. Аз ще се моля за себе си и ще се моля и за теб, братко. Колко от сестрите биха подкрепили такива мъже? Вау! Колко жени искат истински мъже до себе си? С яки мишци. И не говорим тук за бодибилдинг. Нека да пеем. И ако ти си баща на син, отиди намери сина си и излез с него. Ако ти си младо момче, което искаш да бъдеш истински баща с кураж, излез напред. И пей заедно с мен тази песен с вяра. Ти си дядо и внучето ти е тука, излез с внучето. И кажи: Господи, аз искам да бъда истински мъж. Сега ще останем без озвучители, но няма нищо. Защото Бог търси мъже в тази нация. Мъже в тази нация. Мъже в тази нация. В името на Исуса. В името на Исуса. Благодаря, брат Данчо. В името на Исуса. Нека да пеем на Господа. Жоро, мъжете от коленето ще трябва да са си там, където са. Поне първия припев. После може да се издържат и ще продължат. Нека да пеем. Само с вяра. Не защото другите мъже излизат. Може да минете една крачка напред. Първо марш. Мъжете се понякога трябва да бъдем дисциплинирани. Святи Дух, Святи Дух, Святи Дух, Святи Дух. Святи Дух, Святи Дух. Без значение на каква възраст си, къде е бачи Колю. Браво, бачи Колю. Браво. Браво. Яки мишци не означават бодибилдинг. Може на 80 години с отслабнали сили да продължиш да казваш: имам дух, за да се боря. Имам дух, за да се боря. Ето ме отново на колене. Ето ме отново на колене, предавам ти се, предавам ти се. Господи, към Теб ме приближи, не мога без Теб, не мога без Теб. Ето ме отново на колене, предавам Ти се, предавам Ти се. Господи, към Теб ме приближи, не мога без Теб, не мога без Теб. Предавам всичко,
давам всичко, да те познавам повече, да те познавам повече, предавам всичко, предавам всичко, да те познавам повече, да те познавам повече. Я се моля, Господи, я се моля за мъже на вяра с яки мишци, които стоят на проума със своето семейство, със своята святост, със своята сила, стоят на проума за своята църква, стоят на проума за своята нация, стоят на проума за своята вяра, стоят на проума за своя Бог. И ние извикаме, Господи, Твоята сила и Твоята вяра, и Твоята надежда, и Твоята сигурност. И казваме не на греха, не на греха, не на греха, не на греха. Слез святи душе, слез святи душе, слез святи душе. Братан човеки се молим за мъжете, слез святи душе. Молете се, братя, нека всеки един от нас да изповяда това, което иска да изповяда пред Бога и да извика Божието видение в своя живот. Божията сила. Ние живеем в едно общество, което иска да убие силата на отделния индивид. Но Бог е този, който казва, аз дойдох и да потърся всеки един от вас. И ние живеем в едно общество, което иска да убие идеята на всеки отделен човек и да го превърне част от тълпата. Но Бог е този, който казва, аз не идвам за тълпата, аз идвам за всеки отделен човек, за всеки отделен мъж. И той каза, от тебе може да започне всичко. Ние живеем в едно общество, което казва, нищо не може да се случи с един човек. Но Бог казва, моят отбор, моите ученици, моето тяло започва с всяка отделна част на тялото. Ти си тази част. Ти си тази част. Настани се удобно в тялото на живия Бог. Всички сме грешни и вкупом непотребни станахме, но Бог ни избра и ни освети чрез своята благодат и кръв, за да пренасяме плод и плодът ни да бъде траен. Затова аз те предизвикам, скъпи братко, да поемеш съдбата си в Господа и да вярваш в силата на Божието могъщество чрез твоите ръце, чрез видението, което Бог е поставил в теб. Не се отчаивай. Искам да кажа на младите хора в това събрание, младите мъже, ти не си прекалено млад, за да не правиш нищо. Тимотей беше 18 годишен и беше апостол за Господа. Хората, които са 20 годишни, нямат финансови стабилности, се първа започват живота си, ти не си прекалено беден, необразован, неинтелигентен или каквото там дяволът ти казва, за да направиш нещо за Бога. Чрез Бога си силен за събаряне на крепости. Искам да кажа на момчетата, които току-що са напуснали младата възраст като мене, животът те първа предстои. И има какво да направиш за Бога. Може да живее още един ден, бача Колю, може да живеем още един ден, но ще накараме дявола да съжалява в този ден. И аз те питам, кой си в Христос? Кой си в Христос? Кой си? Отдели си няколко дни, от всички ангажименти се изключи, и си отговори на този въпрос. Кой си в Христос? Ти не си просто човек. Ти не си дори българин, защото в Христос ти си повече от това. Ти не си мъж дори. В Христос няма мъж и няма жена. Ти си повече от това. Ти си повече от това. Ти си пълен със Святия Дух и със огън.
Искам да знаеш кой си в Христос. Дявол иска да ти каже, че си слаб. Бог ти казва, че си силен. Дявол иска да каже, че си победен. Бог ти казва, че си победител. Дявол иска да ти каже, че ти няма да се справиш с порока. Но Бог ти казва, че той вече е победил този порок на кръста. Дявол иска да ти каже, че ти не можеш да бъдеш работник на Бога, защото проповедта тази сутрин ще бъде и за това, че жътвата е изобилна, работниците малко, но Бог ти казва, ти си работник за Бога. И ние сме привилегировани в тази църква да имаме мъже. И аз вярвам, че това до година по това време ще се похвалим с двойно повече мъже. Първо, защото момчетата ще станат мъже, и второ, защото мъжете ще съберат плод. Траен плод. Плод, който знаят, че са приели не със слабост, а с позиция, която са отстоявали. Колко от нас могат да се издигнат ръцете и да се молят за мъже и жени на Бога, които благовестват и пренасят много плод? Ние вярваме, че християнството винаги е успявало, когато се е управлявало от мъжки момчета, които знаят кои са в Христос, които обичат с огромно бащинско сърце, но които и са готови да защитават, да се съпротивят до кръв в борбата си с злото. В името на Исус. И е слабост да вдигнеш ръка и да удариш физически. И е слабо да вдигнеш ръка и да убиеш физически. И е проява на слабост тогава, когато някой се опитва с физическа сила да се разправи с вярата. Проява на още по-голяма слабост мъже, от устата на мъже да излизат клевети и клюки. Затова Бог иска промяна. Във всеки един от нас твърдост. Готов ли си за тази твърдост? Нека по времето на следващата песен да останете на местата си и всички, цялата църква да се изправи и да каже: Господи, аз искам да бъда употребен. И аз искам да имам вярната си позиция в живота, в тялото Христово и в надеждата на славата. В името на Исуса, нека да пеем на Господа. Нека да пеем на Господа. Хораба шара, касака, патона, посопа, тупара, Господи, за Тебе пея аз. Господи, Ти чуваш, Ти чуваш моя глас. Да бъда с Те, да хваля Те. Исус, чакам Те, ела. Господи, за Тебе пея аз. Ти чуваш моя глас. Да бъда с Те, да хваля Те. Исус, чакам Те, ела. В моя живот чакам Те, ела. В моя живот чакам Те, ела. Да бъда с Те, да хваля Те. Исус, чакам Те, ела. Casa.
твърдостта. Време твърдостта сега да тя е твой. И ти виждаш плода и си мислиш, че това е плода. Всъщност има много повече от това, което има много повече плод. Имаше време, в което трябваше да бъдеш твърд. Сега е време, в което трябва да събираш плод. Ти чуваш моя глас, да бъда с теб, да хваля те, Исус, чакам те, ела. Продължавай да се обучаваш. Душата ми те хвали. Чуваш моя глас. Ти си ме избавил да бъда с теб, да хваля те, Исус, чакам те, ела. Величая те, Йешуа, величая сменте на живия Бог, да сядаме бързо на местата си и да слушаме Божието Слово. Вчера бях предизвикан от един мъж на Бога, един пастор в нашата мрежа от църкви, който дойде при мен и ми каза: брат Бождаре, аз разбрах търпението на Бога. Бог е много търпелив. Аз казах: така ли? Защо Бог смяташе толкова търпелив? Каза: Сталин е убил, през миналата седмица разбрах, че Сталин е убил 40 милиона души. И Бог е много търпелив. Колко от вас имат такива въпроси, странни, исторически, обществени, културни въпроси, на които нямаме духовни отговори? Може да си помахате с ръка. Имате ли такива въпроси, на които нямате отговор? Защо Бог е допуснал Сталин да убие 40 милиона? Защо след Първата световна война Бог е допуснал испанския грип да избие 20 милиона? Защо Втората световна война и Първата световна война взети заедно са взели над 100 милиона жертви? Защо? Имате ли такива въпроси? Аз имам. Когато бях в Аушвиц, стоях върху праха на Божия народ и казах: Господи, защо? Когато при 24 години една моя любима братовчетка ми се обади да каже, че детето ѝ умира само на 2 дни, аз задавах въпроса: Господи, защо?
Вие задавали ли сте такива въпроси? Аз съм задавал. Когато бяхме в началото на нашия брак, Тонито загуби нашите близнаци и аз стоях крещейки от болка в коридора и казах: Господи, защо? Господи, защо? Има въпроси, на които ние никога няма да получим отговор. Един ден ще разбера защо не съм могъл да видя моите близнаци. Един ден ще разберем защо детето на моята братовчетка почина. Бог е този, който управлява живота. Но все още продължавам да си задавам въпроса защо Бог може да изтърпи един човек, който ще е станал причината за 40 милиона души да намерят смъртта си. Защо? Защо? И аз ще помоля Мони да намериш това стихотворение, което с нощ ще говорих на български и на английски в интернет, на български и на немски. Има го в моя офис, ако искате го вземете оттам, по-бързо ще стане. Защо? И когато чух аз това, този отговор, колко от вас са си намирали някакви отговори на този въпрос? На всички тези въпроси, които са си задавали. Намирали сте си отговори? И моя брат се намерил отговор. Той казал: причината това нещо да се случи е Божията милост. Това е много глупав отговор. Съгласни сте с мен? Защото ако погледнем от позицията на умрелите 40 милиона, Матея, 24 глава, 32 стих ни казва нещо. А научете притчата от смоковницата, когато клоните и вече умекнат и развият листа, знаете, че е близо лятото. Също така и вие, когато видите всичко това, да знаете, че то е близо при вратата. Този стих е стих за сезоните. Има етапи, сезони в човешкия живот и човек трябва да ги разпознае. Това са сезони на развитието от Бога, сезони на бебешка възраст, детска възраст, младежка възраст, средна възраст, старци, дълголетие. И ти не можеш един дълголетник да го направиш баща. Не можеш. Възможно е, но има но това е инцидент. Не е нормално развитие в сезона. Съгласни сте с мен? Не можеш едно дете да го накараш да роди. Възможно и в България, за съжаление, често се случва, но дори министъра на здравеопазването каза, това трябва да престане, защото това е неправилно. Европа е ужасена да знае, че в нейните редици има държава, в която но е нормално, в кавички, дете да ражда деца. Църквата обаче е в позиция на точно подобно състояние на неразпознаване на сезоните. И няма да говоря в момента за позициите, защото ние имаме и проблем с разпознаване на позициите, но църквата има сериозен проблем с разпознаване на сезоните. И тази сутрин аз искам да говоря защо се случва зло и как църквата може да отговори на този въпрос. Прекалено повърхностно е да си кажем: Бог е толкова милостив, че чакал Сталин да се покае и докато го чакал, он е натиснал копчето и 40 милиона умрели. Бог е толкова милостив, че чакал Хитлер да се покае и докато го чакал, той е направил няколко концентрационни лагера и някаква страшна война. Бог е толкова милостив, чакал някакъв да се покае, он е натиснал копчето и земята гръмнала с ядрена катастрофа. Аз мисля, че това е прекалено повърхностно разбиране. И се върнах назад в един велик мъж, затова днес съм малко настроен по-изграждащо към мъжете, сестрите да ме извинят, но
Аз си спомням за един велик мъж. Всъщност, жени, мисля, че сестрите не ме извиняват, а се радват, защото във всичките си комуникации, които имам с сестри в Господа, всички ми казват: пасторе, направи яки мъже в църквата. Е, опитвам се, момичета. Проблема, че и аз от време на време нещо не се чувствам много така със силата си. Мъжката си сила става въпрос. И така, но, какво да направим, падайки, ставаме в силата на Бога. И така, един мъж на Бога, който е пример за всички нас, който почти не знаем дали е падал. Всъщност, май няма такъв исторически описан момент за Данаил, че е падал. Колко от вас вярвате, че е мъжествено да се бориш с лъвове? Той не просто се бореше. Той не просто се бореше. Ако имахме време, ще ви покажа едно видео. Но сигурно нямаме. Бети ли е там на компютъра? Бети, влез на моята стена във Фейсбук и виж дали има едно видео с един мъж, дето се бори в кавички с вълове. Ако го имаме, дай знак. И борбата с вълове на Данаил не беше просто битка. Това беше респект от позиция. И това е нещо, което църквата трябва да знае. Данаил не повдигна ръката си да се бори с лъва. Няма екшън тук. Не можеш да направиш филм за гладиатор, от рода на гладиатор. Това е едно чисто и просто упражняване на духовна власт. Колко момчета някои се мечтали да се борят с лъв, с мечка? Имаше една песен, нещо беше пръчка, мечка, нали, да отидем в гората, пушка. Пееха на Симеон на времето. Маргото я знае тая песен. Марги, я кажи. Дайде малко с... Дайде. На немски искам да го намеря стихотворението. И моя син е закърмен с тази песен, и ако вашите деца са били в детската градина и те са закърмени с тази песен, те имат в сърцето си желание да убият мечка. Но понеже живота им предлага сили само за боболечка, те остават на позиция да мачкат боболечки, пък като видят мечките да бягат. Искам да ти дам възможност, скъпи братко и сестро, да имаш духовна позиция, в която, чрез, както Данаил го направи, чрез силата на Бога, да респектираш началство и власти, включително и животински видове, и те да знаят твоята власт в Христос. Разказва ни се една друга история за позиция и власт, в която един човек се опита да използва незаконно власт и той искаше да изгони нечестиви духове, и тогава нечестивите духове скочиха отгоре му и казаха: Павел знае и Исуса знае, ти кой си? И това е, момчета и момичета, които трябва да си отговорим на този въпрос в Христос, като църква и като личности. Ти кой си? И аз знам, че днес националното ни самосъзнание е смачкано от кризата. И да, аз знам, че дори християнството е в криза и понякога нашето християнско самосъзнание е смачкано като криза. Първо искам ти кажа една новина. В Христос ти нямаш националност и имаш вяра и духовна власт. И твоята отговорност не стига само до пределите на нацията, в която си роден. Твоята отговорност стига отвъд границите на тази нация. Библията ни казва до... Как беше до... И някой казва: ха-ха-ха, брат Бождаре, аз не мога да се справя със собствения си нос. Ти искаш да се справя до краищата на земята. И Данаил беше мъж, който влезе сред рова на лъвовете. Трябва да е Чарли Чаплин, как влиза без да иска в една... Намерете го в интернет. Чарли Чаплин се бори с лъв. Влиза в лъвска клетка. И
Давид, Данаил влиза в рова на лъвовете и по никакъв начин не мърда ръката си или не прави нищо. Той просто влиза с власт. И знаете ли какво каза? Най-хубавото е, той знаеше кой е. Царя плаче. О, Боже, какво направи? Най-верният си човек трябва да убия. Моля ти се, направи нещо, да дай ти си умния. Промени законите, намери вратичка в закона. И той го каза, не, царю. Ти трябва да изпълниш това, което трябва да изпълниш. Защото той знаеше властта си. Ти знаеш ли властта си? Знаеш ли позицията, която имаш в Христос? Можеш ли тази позиция да я оставиш в себе си, да тя да я расте и да се изгражда? Библията ни казва, в първата година на Дарий, аз, Данаил, разбрах от свещените книги числото на годините, за които бе дошло словото от Господа към пророк Еремия. Много мислих дали да ви кажа черешката на тортата на проповедта си в края или в началото, ще я кажа сега, за да може да следите мисълта ми. Аз вярвам, че има сезони, исторически сезони, както има годишни сезони. И историците вярват това, не само вярват, те са разделили исторически годините на различни исторически, как се нарича? Различни исторически епохи. Аз като пастир и богослов разделям тези епохи в исторически план на духовни такива. Според вас, Бог ли направи така християните да бъдат изклани по времето на Нерон? Не. Според вас, Бог ли направи така по времето на средновековието Светата инквизиция да бъде унищожена? Светата инквизиция да унищожи множество истински християни? Моля? Не. Според вас, Бог ли позволи на един християнски народ да бъде мачкан 5 века? Моля? Не. Според вас, Бог ли позволи да свири този телефон? Кой? Човекът, който имал власт над копчето, не е упражнил тази власт поради различни причини. Кой има власт над копчето на историята в този свят? Показва, аз ви изпращам като овце посред вълци да бъдете светлината на този свят и да бъдете солта. И когато солта обесолее, се хвърля на бунището. И аз искам да ти кажа, че има една единствена причина, заради която злото, говорим в исторически, отговорът ми днес е в исторически аспект, има една единствена причина, заради която злото се случва в исторически аспект човешката цивилизация, и това е църквата на живия Бог, която има власт да променя историята, пее песнички за промяна на историята, но не променя историята с вяра. Песничките няма да ни променят историята. Един германски проповедник преди Втората световна война много ясно е казал причината заради случилото се във Втората световна война. Той казва, когато СС дойдоха за хомосексуалистите, аз смятах, че те си го заслужават. Скъпи брати и сестри, искам да ви кажа, че аз обичам хомосексуалистите. Не защото съм хомосексуалист, а защото съм християнин. И те нямат право да умрат. Те имат право да се променят чрез благовестието на нашия Господ Исус Христос. И когато някой ненормалник реши, че трябва да ги избива до крак, аз ще бъда първият, който защитава живота им. Разбирате ли добре? Някой смята, че не съм прав. Добре. Но аз не искам да бъда бореш се Чарли Чаплин в лъв, с лъв. Може и да го видим. Много често християните
приличат точно на... Изкъсете светените, ако обичате. Християните приличат точно на Чарли Чаплин. Църквата последно време се бори с лъвовете последният начин. Много сме силни сега. И понякога църквата се бие с лъвове точно като Чарли Чаплин. Перфектна на маймунджилъците и нищо не струващо в реалните условия. Но Данаил беше друг човек. И ако намерим снимка на Данаил в рова на лъвовете, ще видим една скучна картина, в която Данаил стои и лъвовете стоят. Но не спът. Но са истински озверели от глада си, но не могат да стигнат до него. И аз се предизвикам да знаеш, че има причини, заради които Данаил беше онова, което е. И той ни, Библията ни казва, че първото нещо, което Данаил направи, е, че той разбра. Хайде всичко силно да кажем, аз искам да разбирам. Аз искам да разбирам сезоните, аз искам да разбирам правилата, аз искам да разбирам между редовете, аз искам да разбирам отвъд екрана на телевизора, аз искам да разбирам между думите на лъжещия ме политик, аз искам да разбирам истината. Данаил беше високопоставен началник в империята, в която живееше, но той искаше да разбира.
И второто нещо, което трябва да, никога да не забравяме, че той разбра чрез книгите. И ние имаме една свещена книга, от която можем да разбираме годините, времената и сезоните. Църквата днес изтървава нациите, обществото и цивилизацията поради простата причина, че и не хае върху свещеното слово и изобщо не се интересува от Божията промисъл и дума към себе си. Тя се интересува от себе си, но не и от Бога си. И аз искам да ви попитам, колко от вас вярват, че ние трябва да се занимаваме с себе си? Много хора ще ми кажат, вярвам, въпросът е соловка, затова по-хубаво не ми отговаряйте. Колко от вас знаят стиха, който казва, Божието глупаво, знаете ли, че Бог има глупаво? Така пише в Библията. Сега не ме питайте, къде му е глупавото на Бога, защото това вече е въпрос, с който аз няма да ви отговоря цял живот. Но пише ли в Библията, че Божието глупаво е по-мъдро от кое? Затова моят първи пастор ме научи една велика истина. Той каза, когато имаш проблем, изучавай Бога и Неговото слово към тебе, а не себе си и твоята мисъл. Колкото повече се занимаваш с себе си, дори това да е най-великата ти мъдрост, ти се занимаваш всъщност с най-глупавото Божие глупаво. Върни се към човека от теб и му кажи, не се занимавай с глупости. Дявол иска църквата да се занимава с глупости, т.е. с себе си. А Бог иска църквата да се събуди и да разбере, че тя трябва да се занимава с Бога си. Един човек миналата седмица ме караше, таксиметро шофьор, с една голяма брада и с една голяма шапка от тия особените, за да ни кажа от коя религия е. И си говорим, и говорим, и говорим за вярата, аз си говоря за моята вяра, той си говоря за неговата вяра. Най-накрая аз не можах да се изтърпя и кажа, слушай бе, ти вярваш ли в Исус Христос? Той каза, yes, I believe. И сам Месих will come for us. Аз казах, за кого? For us. За нашите хора. Исус Христос ще дойде за моята вяра. За хората, които са от моята вяра. Така ли? Ми аз вярвам това. Да, каза обаче, той ще убие всички врагове на моята вяра. Така пише в неговата свещена книга. Искам да ти кажа нещо, приятелю. Ако ти не се занимаваш с Бога си, много скоро ти няма да го познаваш и много скоро ще бъдеш жестоко объркан от всички останали богове по лицето на земята. И от всички останали идеи по лицето на земята. Защото знаете ли, дъновисти какви хубави идейки имат? Много хубави и здравословни. Знаете ли, моят приятел с пакистански акцент, какви хубави идейки има? Много хубави. Дори и сам Месих, чака го. И евреите имат невероятни идеи. Колко от вас вярват, че евреите имат супер идеи? И знаете ли, че и те чакат Исус Христос? И ако ти не се занимаваш със своя Бог, ти непременно ще се объркаш. Не ме пускайте да ходя в Азия. Там направо ще се побъркам от богове. 3000 бога има само една от религии. 3000! Не пипай тая маймуна, защото вчера и се молих. Не пипай този плъх, защото днеска ми помогна. Кой си ти в Христос? Библията казва, християнската църква е град поставен на хълм, който не може да се укрие. Това не е мъртва религия, това е общност от вярващи, които могат да променят човешката цивилизация и са я променили. Миналата седмица ми се наложи да говоря пред млади хора на моя
ужасен английски. И с моите малки английски, малко английски думи им казах, ние сме общество на харесвам, не харесвам. Нашето общество, нашия сезон е харесвам, не харесвам. Харесвам, не харесвам. Харесвам, харесвам, харесвам. Не харесвам, не харесвам, не харесвам. И аз се казах, обаче ние сме наследници на една вяра, която е променила цивилизацията. Една вяра, която преди 2000 години започна да влияе на обществото, в което беше родена и малко по малко за 2000 години във възходи и падение на своята собственост, тя повлия обществото до такава степен, че днес ние можем да се радваме на дните си. Животът заради християнството е продължителността на живота за 2000 години увеличена, мисля, че 3 пъти. Просто защото християнството каза, живота е най-великата ценност. Жените днес имат права повече от кучетата, защото християнството каза, жените и мъжете са равни. Децата днес имат права, защото преди 2000 години в Библията беше написано, че трябва да имаме внимателно отношение към децата. При 2000 години децата бяха собственост на родителите си и никой нямаше разследване, ако някой дете умреше, то просто се погребваше. Днес родителите нямаме право над живота на децата си. Разбирате какво искам да ви кажа? Дори когато са в утробата ни, ние нямаме право на техния живот, защото техният живот не е наш. И това се случи заради нашата вяра. Но колкото повече ние не изучаваме, колкото повече, нека да използвам тази дума, която е в моя превод, колкото повече ние не достигаме до разбиране чрез изучаване на нашия Бог, толкова повече други вери ще нападат нашето място и ще го завземат. Разбира се, Бог ще дойде време и ще отново ще издигне нови хора, както се е случило 2000 години от тъмнината, отново се намира светилник, който да започне да свети и да завладее тъмнината. Но аз те питам, приятелю, ти ще позволиш ли на тъмнината да настъпва? Не чувам отговор. Не! Давид разбра, че тъмнината настъпва. Тогава обърнах лицето си към Господа Бога, защото разбрах от пророк Еремия, че запустението на Йерусалим ще трае 70 години. Данаил разбираше сезоните. Богослови днес продължават да изучават сезоните, които Данаил е разпознал. Тогава обърнах лицето си към Господа Бога, за да отправя към Него молитва и молби с пост, вретище и пепел. Мъжете на Бога, хората на Бога, може са мъже и жени, се молят с вретище, пепел до краен предел, за да разпознаят Божиите сезони. Какво да направим, когато сме в сезон? Харесвам, не харесвам, харесвам, не харесвам. Сърдя се, не се сърдя. Не ми прави забележка, защото е лошо. Остави ме по течението. Ще застанем във вретище и пепел и ще се молим до краен предел, за да продължим да имаме позицията си. Може би ще трябва да сменим подхода си, но целите и позицията няма да променим. Може би ще трябва да разпознаваме езиците, на които се говори, но целите и позициите няма да се промени. Затова съм ви приготвил едно писмо от Сталинград през 45-та година. Аз ще го прочета на български, после една сестра в Господа ще го прочете на немски, ако се е съгласила. През далечната 1940, това е рамката от моята стая, през далечната 1943 година един мъж е искал да разпознае сезоните и е задавал въпроса защо. От неговата гледна точка Сталин е трябвало отдавна да умре и това е нямало никакво значение колко е велика Божията милост. Той е бил един немски войник в летни дрехи, в зимата край Сталинград. Пътеките на Бога ми се струват понякога и трудни и неразбираеми.
Купнежите ми съкровенност си потъват в море от грижи и страдания. Но колкото и мрачен и безмислен живота, труд и скръб да отминава, пак искам да се доверя на истината, че Господ никога не ме забравя. Бог никога не ме забравя. Когато в лабиринти от въпроси сърцето ми отчаяно се губи и умът отказва да разбира повече, че Бог наистина ме люби, тогава сполагам на дланта му уморено, лицето си обляно в сълзи и тихо шепна, паднал на колене, че Бог нивга не греши, Бог нивга не греши. Поспри сърце, когато си отминето и земното и тленно от света, в светлината горе ще се види, че водилата е добрата му ръка. Най-скъпото, ако изгубиш даже през мраз и бури в черни дни, поспри, чрез вяра можеш ли да кажеш, че Господ нивга не греши? Да, Господ нивга не греши. Този човек намери отговора си и този отговор не е посредствен и повърхностен, а е позиция. Когато дойдоха за хомосексуалистите, казал пастора, ми хареса, че е крайно време да се сложи ред. Когато дойдоха за циганите, си казах, еми, вече няма да краде никой социални помощи. Когато дойдоха за евреите, се оплаших, ако перефразирам този изказ. Когато дойдоха за мен, да ме отведат в концентрационния лагер, вече нямаше кой да се застъпи. Защото основната причина да се случили ужасна неща в историята е липсата на светлина и истина. Основната причина да се случват ужасни неща в историята и в църквата е липсата на светлина. Ти си светлината. И аз искам да отдадем правото на този немски войник, да го чуем на немски, без разбира се да разбираме, не е нужно. Аз знам само Entschuldigen Sie bitte и Verkauf. Erscheinen meines Gottes Wege mir seltsam, rätselhaft und schwer. Ich gehe Wünsche, die ich hege, still unter in den Sorgen mehr. Will strüb und schwer der Takt verrinnen, der mir nur Schmerz und Qual gebracht. So darf ich mich auf eins besinnen, dass Gott nie einen Fehler macht. Weh über ungelösten Fragen, mein Herz verzweiflungslos erbebt. An Gottes Liebe will verzagen, weil sich der Unverstand erhebt. Dann darf ich all mein Müde sehen, in Gottes Rechte lege sacht und leise sprechen unter Tränen, dass Gott nie einen Fehler macht. Drum still mein Herz und lass vergehen, das irdisch und vergänglich heißt. Im Lichte droben wirst du sehen, das gut die Wege, die erweist. Ich müsste, du dein Liebstens wissen, ja gingst durch kalte, finstere Nacht, half fast an diesem seltsamen Wissen, dass Gott nie einen Fehler macht. Данаил разбираше сезоните и времената и търсеше отговора от своят жив Бог. Църквата трябва да разбира отговорите и времената и да намира отговорите за тези времена от своя жив Бог. Той каза, тогава се обърнах лицето към Господа Бога, за да отправя към Него молитви и молби с пост, вретище и пепел. И някой ще ми каже, брат Бождаре, има противоречие в твоята теза, защото този немски войник е написал този шедьовър, молитва към Господа, би трябвало тази молитва да бъде чута. И аз си мисля така. Но не знам дали знаете, има началства и власти в духа. Не знам дали знаете, Бог се съобразява с началствата и властите в духа. Не знам дали знаете, че освен архангел Гавриил и архангел Михаил, има демони, нечисти сили, духовни сили, няма да ви говоря в момента спиритология, духовни личности, които противопоставят.
Данаил се притесни. Моля ви, прочетете цялата книга на Данаил. Времето, когато нямаме конкорданси и когато нямаше справочници и компютри, когато ме видите с телефона си в ръка, не дейте си мисли, че нещо си играе на игрички. Обикновено ползвам телефоните не за да ми изтича мозъка от мен към тях, а да наливам нещо от тях в мозъка си. Така че ви препоръчвам всички тези технически средства да ги използвате в тази посока, а не в обратната. И така, със сигурност, когато нямахме такива средства, и аз се спомням, и с брат Данчо миналата седмица си говорихме, коя книга беше прочел за една вечер? Исаия, Еремия и Езекиил. Аз се спомням, в моите младежки години по същия начин спорихме за... Аз ще ви кажа точно за кое беше. Тогава ще зовеш и Господ ще отговаря. Ще викаш и Той ще рече, ето ме, когато махнеш от сред себе си хомота, соченето с пръст и нечестивите думи. И имахме един духовен спор с един брат, който иска да му каже, че когато говори срещу хората и ги сочи с пръст, т.е. когато ги одумва, това е презряно от Бога. Знае го стиха, но честно ви казвам, не знаех къде се намира и прочетах цялата книга на Исаия, за да я намеря. И притчи. Брат Данчо прочел Исаия, Еремия и Езекиил. И аз те питам, приятелю, днес имаме технически средства. Изучавай своя Бог. Изучавай светлината, която трябва да пръскаш. Защо молитвата на този войник не бе се чута през времето на Втората световна война? Лично Архангел Гавриил идва на земята, за да отговори на този въпрос. Преди хиляди години Данаил се молеше и се притесни, че молитвата му не е чута. Той се молеше за годините и времената. И тогава Архангел Гавриил идва в 10 глава, 12 стих и му казва: не бой се, Данаиле! От първия ден, откакто ти преклони сърцето си да разбираш и да се смириш себе си пред своя Бог, и думите ти бяха послушни, и аз дойдох поради думите ти. Обаче князът на Персийското царство ми противостоеше 21 дена. И ето Михаил, един от главните князе, дойде да ми помогне и аз останах непотребен вече там, при персийските царе, и сега дойдох да ти открия какво има да стане с народа ти в последните времена. Искам да ви кажа, че това е шедьовър за невероятен филм. И смятам, че екшън сценаристите и режисьорите могат да го направят супер. Духовна битка между ангели, в които Гавриил си реча аз, пратеника на Бога, той е по-воинстваш, отивам да кажа на Данаил, че всичко е наред. Може си представите, крила махат, пърхат, ножове, такива лъчови мечове и всякакви други. Може си представите какъв готин филм ще стане. И изведнъж аз вече почти издавам багажа, едното ми крило наполовина отрязано и кървя с синя благородна небесна кръв. И тогава идва архангел Михаил, княза на воинството с цялата си армия. Искам да си представите как пърхат крилата им. Ако искате, може да си ги представите и в космически кораби. Без значение. В крайна сметка идва архангел Михаил и само с един замах половината демони падат и аз пипам крилото, оздравява и слизам надолу да кажа на Данаил 2-3 думи. Знаете защо няма такъв филм? Защото не е фантастика. И защото медиите са в ръцете на невярващи хора, а не на вярващи. И защото вярващи хора не могат да правят такъв филм. И да могат, нямат парите да го направят. И знаеш защо нямат парите?
Защото свръхдуховните религиозни хора им казват, християните трябва да бъдат бедни. Десетилетия вече ни се говори, че християните трябва да бъдат бедни. Кой го казва това? Дявола, който иска да има велики ресурси, чрез които да си... Защо? Защо Бог ли направи така да има пари в този свят, за да се рекламира порноиндустрията и порноиндустрията да прави супер повече пари, отколкото една църква може да събере? И че не е никакъв проблем една порнозвезда да прави милиони, но е голям проблем, когато пастъра каже в църквата, трябва да съберем дискус. Значи няма проблем, когато ви рекламират цигарите и ви давате хиляди пари на година за цигари, но има проблем, когато пастъра каже, трябва да съберем пари за бедните деца. Значи няма проблем, когато проститутката ми се хили от суперскъпата си кола, благодаря Михаиле, купила я с продажба на собственото си тяло, но има проблем, когато аз като пастир съм в скъпа кола и си благовествам с нея. Охо! Защо злото се случва на този свят? Защото светлината не свети. Втората световна война, Светата инквизиция и всички проблеми в исторически план са се случили, защото Архангел Гавриил е отишъл да занесе благовестието и Архангел Михаил е искал да отиде да му помогне, но е нямало молитва, изнесена от небето, нямало е очакване. Разбирате ли отговора? Отговора не е прост. Отговора е комплексен. Колкото по-малко светлина, толкова повече какво? Тъмнина. Колкото по-малко разбиране, толкова повече лъжа. Колкото по-малко четене на истината, толкова повече вяра в лъжата. Вие знаете ли, че сатанистите, знаете ли, че има сатанински църкви? Колко това знаете, че имат сатанински общества и църкви? Ме помахат с ръка. Знаете ли какво? Знаете ли, че сатанистите се молят? Обърни се към човека от теб и му кажи, бъди спокоен, за теб не се молят сатанистите. Знаете ли за кого се молят? Колко това знаят за кого се молят сатанистите? За кого? За водачите на християнските църкви. Те не се молят за Кришна съзнание. Те не се молят за жреците в храма на маймуната или на плъха. Те се молят за свещениците на Бога в храма на живия Бог. Светлината на този свят. Колко това са чували християни да злословят Божии служители? Честно да си дигнат ръката. Християни. Еми, искам да ти кажа нещо. Чрез тях молитвите на сатанистите са чути. И ти християнин ли си, когато изпълняваш молитвите на сатанисти? Влезте в някой сайт на една религия на моя пакистански приятел и вижте дали там има плюнки от негови съверници срещу някой водач на негова религиозна група. Чували ли сте такова нещо? Моля? Що? Ще ви кажа. Те са първични, те са коне с капаци, те са глупави и прости. Може би. Но защо ни се струва, че имат сила в това? Аз не искам да си кон с капаци, аз не искам да приемаш всяка дума за чиста монета, но аз искам да разбираш духовните битки. Колко това са чували книгата «Духовната война» на Джон Банян? Двама, трима души, четирма, петима, шестима, седмина, осмина, девет, десет. Може да си един всички ръцете, които са чували за тая книга. Благодаря. А колко от вас са е чели и са изтърпяли да я прочитат първите пет страници? Благодаря. Тази книга е истина. Това се случва всеки ден. Намерете я
и я прочетете. Чете се трудно, защото материята е трудна. Може да стане невероятен филм по нея, тогава филма ще се чете лесно, обаче няма кой да го екранизира. Що? Вече отговорих. Какво правим? Колкото по-малко светлина, какво? Толкова повече тъмнина. И аз те питам, ти от кои си? От светлината или от тъмнината? Преди да се случат злините, никой не вярва, че ще се случат. Искам да попитам в църква Светлина на света, има ли хора, като Данаил, които, разбирайки от Божието Слово опасността, стъпват върху Божието Слово, водени от Божието откровение, ремата, вървят напред. Днес ние вярваме в писаното Божие Слово, стъпили здраво върху Него. Но освен писаното Божие Слово, има изговорено Божие Слово, което чрез пълното сърце с Библията говори за конкретни неща, конкретни видения, конкретно бъдеще. И аз те питам, ако ти си в църква Светлина на света, ти не си тук за да вземеш, ти си тук за да дадеш. И изобщо тук не говоря за пари. Моля те, не давай пари, преди да си сигурен и да знаеш, да си получил отговора на колене, както пеехме тази песен, какво искаш да направиш Бог от живота ти. Господи, дай ми отговор, какво искаш да направя в живота си. Ако си бача колю на 71, 79, завършени, ви спомните брат Илия Бъсков, нали? Той на 84 години ми се обажда по телефона една вечер, 3 часа забравя за разликата във времето и ми вика, можеш ли да ми дадеш телефона на Мел Гибсън? Викам, в другата стая пък жената спи там. Викам, защо ти телефона на Мел Гибсън? И защо си мислиш, че аз го имам? А не, аз не знам дали го имаш, ама се обаждам на всички приятели. Всичките му приятели по цялата земя ще да имат тежка нощ. Вика, си някой ще го знае. На 84 години написал сценарий на филм и искал Мел Гибсън да го продуцира. Може да ти остава един ден живот. Какво Бог иска да направиш този ден? Майката на бабата на Ашли, всеизвестната баба на Ашли, той вече Ашли толкова се устаря, че вече за него ще говорим историите. Ще му го кажа, като го видя другата седмица. Ще кажа, Ашли, почне да говоря за тебе истории. Същите като за баба ти. Той ще каже, що бе, наближаваш възрастта й. Това ще бъде страшно шега. Ще го кажа другата седмица и ще ви кажа как е реагирал. Симеон ще наснима отстрани. Бабата Ашли на 112 ли беше? Умря на 112, на 110 години. И я питат, Ашли, какво правиш тук, бабо? Изпълнявам мисията на Бога за моя живот. Проповядва там на дома за стари хора. Изпълнявам мисията на Бога за моя живот. Данаил разпозна времената и сезоните. Има един проблем, Бог. И това е, че той не може да прави неща, които не трябва да прави. И в Матея 9 глава, 24, ако не се лъжа стих, ни се разказва, че Исус видя нещо. Той видя множествата. Или 9 глава, 24 стих, мисля, че 9 глава. Той видя множествата. И какво направи? Колко това спомнят, какво направи? И после започна да говори. Молете се на господаря на жътвата. Жътвата е изобилна, а работниците са малко. Молете се на господаря на жътвата да изпрати
работници на жътвата. И тук не е въпрос за пари. Нашата мрежа от църкви, Свободна евангелска 50-ни църкви, в момента имаме възможност да дадем на 10 човека заплати, да отидат и да благовестват, където искат из цяла България, ще им помогнем с заплати. 10 човека. Няма. Единия ми вика, не знам Господ дали ми е казал. Другия вика, ми ще се моля. Третия ми вика, ми, ти искаш да ме изпратиш в Македония, пък Господ ме изпраща в Канада. Нали? Какъв е проблема? Носителите на светлината нямат усещането, че имат светлина. Че имат светлина. Ти си този работник и нямат нужда от заплата, за да светиш в града, където се намираш, в място, където се намираш. Вчера дойде, се запознах с една жена, която днеска призна, че няма да дойде на църква, сляпа. И ми дава, вика, ти не зряш ли си? Викам, зряш съм. Ама виждаш ли добре? Ако не виждаш добре, ако не си зряш, имам Библия на Брайловата азбука. Ако си малко зряш, имам Библия с големени букви. А пък ако нещо не си наред с очите, купи си очила, шегувам се. Обаче тази жена, незряща, едното е око в тази посока, другото в онази, абсолютно бяло, нелицеприятна, е работник на светлината. Защо се случва зло ли? Защото няма светлина. Тъмнината е отсъствие на светлината. В тъмнината няма нищо. И тогава се нагнезва злото. Тъмнината сме определили да наричаме онова нещо, което означава отсъствие на светлина. Когато го няма светлината, се настанява злото. Защо се случва зло? Защо злото дойде на света? Защото Адам и Ева отстъпиха от своята позиция на светлината и доброто. Защо се случва зло? Защото църквата отстъпва от позицията на светлината. Тук не е въпросът за човека, а за позицията, която той заема. Искам да обясня много ясно този израз със себе си. Много хора, особено материалистите, те си имат отговори, много хора се чудят на моята позиция и ситуация в момента и на мен и на моето семейство. Как е възможно, нормално ли е, не ми го побира главата, за как го виждам всяка неделя на църква, тук пък същевременно през седмицата е някъде другаде. Аз вярвам в Бога. Служението ти, нека да обясня ясно, служението ти като жетвар, като работник на Бога, няма нищо общо със спасението ти. Библията казва, че ще спасят като главня из огън. Служението на работник на жътвата е следващото ниво, в което ти осъзнаваш, че не просто трябва да получиш в своята християнска вяра, но трябва да дадеш. Една вяра става все по-слаба и по-слаба, когато има все повече и повече консуматори в нея. Искам да обясня ясно. Винаги в църквата ще има хора за хляба и рибата. И това е нормално. Това е периферията на църквата, която тръгва от там хората и ще стигнат до центъра, в което да са готови на жертвоготовност. Но когато в църквата се настани единствено и само консумацията, тогава тя отслабва позициите си. Разбирате ли ме добре? И на хора, които разбират християнството като консумация, на тях им е много лесно за моята ситуация, защото те са намерили отговор. А има някаква дълга вера, може да открими, но има нещо. Той си знае, той е умен, той си знае. Той нищо не прави без интерес, което е абсолютно вярно. Но моят интерес е светлината да става повече. В личен план мога да не бъда пастор. Стига да знам, че на
ще има друг човек, който да поеме ново поколение след мен и след брат Данчо, което да поеме щафетата и да разраства делото. Когато Джон Остин си отиде, някой не го знаят, той си отиде с мира, че след себе си поставя един човек, който направи църквата 7 пъти, чрез Бог направи чрез него църквата 7 пъти по-голяма. Когато един пастир и Божий работник си тръгне от едно място, то трябва да е сигурен, че е поставил светлината в здрави ръце. Имаме дълг пред Бога. Различни обстоятелства може да те поставят в различни географски точки. Имаш дълг пред Бога. Ще да кажа една тайна. 24 години Бог никога не е спрял да плаща сметките си в моя живот. Ако трябва да отида там, където Той ме праща, Той плаща сметките. Обърни се към човека, от теб му кажи, Бог винаги плаща командировъчните на светлината. Колко от вас получавали командировъчни, знаете за какво става въпрос? Бог винаги плаща командировъчните на светлината. Защо този невероятен гений написал тези стихове почина? Защото нямаше съработници до него, които да пеят със същия глас молитва към Бога, за да може архангел Михаил да спре този зъл гений и да го превърне в добро. Ти готов ли си да се хванеш за ръка с други представители на светлината и да правиш тази светлина в този свят все повече и повече и повече? Не ми кимай с глава. Наведи главата си, за да четеш Библията, да разучаваш истината, да се молиш 21 дена в пост, вретище и пепел и да очакваш Гавриил, пратеника на живия Бог. Онзи, който има властта да променя историята и да нарежда добри сезони за Божия народ, за мястото, където Божия народ живее и за целия свят. И аз съм сигурен, че ако днес има хора, които са готови да застанат на проума и да се молят, да изучават и да разбират своя Бог, все повече и повече е да разбират за Бога си, ще дойдат нови сезони на добро. Сезони на последната жътва, в които хиляди по хиляди хора ще търсят да направят добро за Бога си, а не да получат добро от Бога си. Бог да ви благославя. Една сестра иска да каже за едно добро, което Бог е направил в нейния живот. Обещах и да го направя. И брат Мартин ще каже нашите съобщения и ще съберем дарението, в което, разбира се, ние трябва да бъдем щедри. И вече говорихме в проповедта защо. Сестра, заповядай. Искам да благодаря пред голямо събрание, така както обещах пред Бога, за две победи, които Той ми даде през изминалите две седмици. Това са поредните изпитания, в които дявола ме атакуваше за моята вяра, но аз благодаря на Бога, че Той отвори очите ми да прочета 28-ми псалом, който искам да споделя с вас. Псалом. Давидов псалом. Към Тебе ще извикам, Господи, канаро моя. Не замълчавай към мене. Да не би, ако останеш мълчалив към мене, да се оприлича на уния, които слизат в рова. Послушай гласа на молбите ми, когато викам към Тебе, когато дигам ръце към най-вътрешното на Твоето светилище. Не ме завличи с нечестивите и с уния, които вършат беззаконие, които говорят мир с ближните си, а в чието сърце има злоба. Въздай ми според делата им и според нечестието на постъпките им. Въздай ми според делата на ръцете им, отдай им каквото заслужават. Понеже те не внимават на деянията на Господа, нито на делата на ръцете му,
Той ще ги събори и няма да ги съгради. Благословен да е Господ, защото послуша гласа на молбите ми. Господ е сила моя и щит мой. На Него е уповало сърцето ми и Той ми помогна. Затова се развесели сърцето ми и с песните си ще го възхваля. Господ е сила на людите си. Той е крепост за избавление на помазаника си. Избави людите си и благослови наследството си. Храни ги и носи ги довека. Амин. Слава да бъде на Божието име. Наистина, брати и сестри, за Него няма нищо невъзможно. Благодарим от цялото си сърце и душа. Амин. Да бъде слава на Бога. Нашите съобщения, значи нашите редовни служби в сряда 18:30 нашата редовна служба, в петък 18:30 часа имаме нашето молитвено събрание горе в младежката стая. Насърчаваме всеки един да дойде. В неделя от 10 часа е нашето редовно богослужение. И така, тъй като ние, разбира се, не трябва да бъдем само слушатели, но изпълнители на Божието Слово, нашата църква е приедна инициатива за хранителната банка и всеки от нас, който има желание и възможност, може да донесе продукти, които са с дълъг срок на годност, добре опаковане и пакетиране. И отзад на информационната дъска има списък с нещата, които можете да носите. 22 февруари, неделя, 18 часа, нашето семейно парти. Време, в което ще имаме брати с три общения, танци, игри, ще имаме слово, време, в което да се прекараме много добре. Записването става на Кежарница, като крайния срок е до 18 февруари. И куверта за възрастни е 2 лева и 1 лев е за деца. И както стана традиция последните години, всеки един, който се е записал, ще дойде да приготви една вкусна гозба. Кой една, кой две, кой три, всеки според силата си. Така че чувствайте се добре дошли. Някой, всеки, който може да желая, приготви гозба, да мине през Калфанд. През Калфанд или преди Калфанд има много хубаво място, правят пили на грил на жар. А, така. И там може. Така че има опция. И искам да ви насърча с едно обещание в Библията, което Бог ни е дал. Че който се е оскъдно, оскъдно и ще пожене. Но който се е щедро, щедро и да пожене. И аз ви моля, когато минават кофички след малко, нека да го правим, да го направим с радост и с вярата, че ръка, която дава, не оскъдява. Защото Бог е нашия стъмдител винаги и във всичко. Амин. Което направи, правиш и ще направиш за мен. За всичко ти благодаря, за всичко, което си ти, за всичко, което направи, правиш и ще направиш за мен. Благодаря ти, което си ти, за всичко, което направи, правиш и ще направиш за мен. За всичко ти благодаря, за всичко, което си ти, за всичко, което направи, правиш и ще направиш за мен. Благодаря. Благодаря ти,
благодаря ти, Исус, за всичко ти благодаря, за всичко, което си ти, за всичко, което направи, правиш и ще направиш за мен. За всичко ти благодаря, за всичко, което си ти, за всичко, което направи, правиш и ще направиш за мен. Благодаря ти, благодаря ти, Исус, благодаря ти, благодаря.